Хора, докато си играя Майнкрафт, чувам някакъв звук много странен. Не от вилиджерите, поне аз така си мисля. Чакайте. Чухте ли го? Ай, вилиджер, искаш да ударя, бе. Чувате ли го? Чухте ли го? Чакайте малко, аз и така просто стоя. Няма да пипам нищо. То път не се базикам. С едната ми ръка държа това, с другата такова нищо не правя. Ето ми е ръката. Чувате ли го? Искам сега някой да напише в коментарите. Ако знаете какъв този звук, искам да ми напишете долу в коментарите. Айде, голема купра, бе. Не знам, ма искам да ми напишете долу в коментарите, ако чувате... Ето го пак същия звук. Добре, хора, пишете ми долу в коментарите. Чао!